Гладът се усилваше и когато житото, което синовете на Израил донесоха от Египет, свърши, техният баща им каза: отидете отново и ни купете храна. Но Юда му каза: човекът изрично ни предупреди: няма да видите лицето ми, освен ако най-малкият ви брат не е с вас. Ако изпратиш нашия брат с нас, ние ще слезем и ще ти купим храна, но ако не го изпратиш, няма да слезем. Защо ми създадохте неприятности, като му казахте за брат си? Човекът продължи да ни разпитва за нас и за семейството ни. Баща ви още ли е жив и имате ли друг брат? И ние му отговорихме според въпросите му. Как можехме да знаем, че ще каже: доведете брат си тук? Тогава Юда каза на баща си Израил: изпрати момчето с мен и ще отидем, за да живеем и да не умрем. Аз ще гарантирам за безопасността му. Дръж ме отговорен. Ако не успея да го върна при теб, нека съм виновен пред теб завинаги. Ако не се бяхме бавили, щяхме да сме стигнали. Ако е така, тогава вземете най-добрите плодове на нашата земя и занесете подарък на човека. Малко мед, аромати, смирна и ядки. И вземете двойно по-голяма сума пари със себе си, за да върнете парите върнати в чувалите ви. Може да е станала грешка. Вземете и брат си и идете пак при човека. Нека всемогъщият Бог ви даде благоволение пред очите на човека, така че той да освободи брат ви и Вениамин. А що се отнася до мен, ако трябва да остана без деца, нека остана без деца. След като изслушаха заръките на своя баща Израил, мъжете взеха даровете, удвоиха парите си и заедно с Вениамин слязоха в Египет и застанаха пред Йосиф. Когато Йосиф видя Вениамин с тях, той каза на домакина си: вкарайте мъжете вътре в къщата, заколете животно и пригответе храната, защото тези хора ще обядват с мен. Когато мъжете дойдоха в къщата на Йосиф, те се оплашиха и казаха: това е заради парите, които бяха върнати в чувалите ни. Той може да го използва като повод да ни нападне, да ни зароби и да заграби магаретата ни. Когато наближиха входа на къщата на Йосиф, те казаха на домакина: послушай, господарю, слязохме първия път да си купим храна. Но когато пристигнахме от дома си и отворихме чувалите, вътре бяха парите на всеки от нас. Донесохме ги обратно заедно с още пари за закупуване на храна. Не знаем кой е сложил парите в чувалите ни. Но управителят им отговори: не се страхувайте. Аз бях този, който получи парите ви. Вашият Бог и Богът на баща ви ги сложи там. След това изведе Симеон при тях и въведе всички в къщата на Йосиф. Даде им вода да измият краката си и осигури храна за магаретата им. Тогава мъжете приготвиха подаръка си за пристигането на Йосиф по обяд, защото бяха чули, че ще ядат там. Когато Йосиф пристигна от дома си, те влязоха в къщата и му поднесоха подаръка, който бяха донесли със себе си, и му се поклониха. След като ги разпита за здравето им, каза: здрав ли е старият ви баща, за когото ми говорихте? Жив ли е още? Нашият баща, слугата ти, е здрав. Жив е още. Когато наведоха глави в знак на уважение, Йосиф дигна поглед и видя Вениамин, своя брат, сина на майка си, и каза: това ли е най-малкият ви брат, за когото казахте? Бог да бъде милостив към теб. Тогава Йосиф бързо излезе от стаята, защото чувствата му към брат му бяха толкова силни, че искаше да заплаче. Той влезе в стаята си и там заплака. След като уми лицето си, той излезе и като се сдържаше, даде заповед да сервират храната. И сложиха отделно за Йосиф, отделно за братята му и отделно за египтяните, които обядваха с него. Защото египтяните не можеха да ядат с евреите, понеже това е отвратително за египтяните. И братята му насядаха пред Йосиф, първородният на почетното място и най-малкият според младостта му. И мъжете се спогледаха учудени. Всеки получи своята порция, но делът на Вениамин беше 5 пъти по-голям от другите. И те пиха и се забавляваха. И като вдигна очи, Йосиф видя едноутробния си брат Вениамин и каза:
този ли е най-малкият ви брат, за когото ми говорихте? И рече: Бог да ти показва милост, чадо мое. И Йосиф бързо потърси място да плаче, защото сърцето му се развълнува за брат му. И влезе в стаята си и плака там. Битие глава 43, стихове 29 и 30.